Не, малко, колко време? Трябва после пак ще. Дейли, да. Добре. Абе, аз не ще казвам. Сега Пловдив, утре може да се окаже друг град. Навсякъде натиска е повсеместен, включително и с Главна дирекция борба с организираната престъпност. Подпомагаме други райони в държавата, за които работят, и прокуратурата най-вече. В фокуса са ни от много време, тъй като се установява голямо изтичане на съществени така количества пари, изтичат тази посока с лекарствата, с здравната каса въобще, които са свързани. Знаете, че наблюдаваме и включително и болниците, където има недобри практики.